Работа не е толкова трудна. Трябва просто да изметим, не да изчистим, не да изхвърлим, да премахнем всички вещици. От всякъде, от нашите животи, от Европа, всички цветелини и фондери и царчета. Вие тук сте се превърнали на царчета. Искате някои централни роли да играете, центуриони да бъдете. Станали сте вещици, станали вещи много, знаещи, станали сте предатели, кучета, всякакви циркови, всякакви простоти, по-зле. Тук са намерили убежище тайно всички, които ни унищожават. И казах, откъде идва информацията, как да го оправим. Да, ние бащите и братята, братушките, трябва да премахнем дъртите вещици, казах ви, от всякъде от живота си. Започвайки от себе си. Всички пътища на как да се свърши тая работа съм ви ги описал ясно. И в финансово отношение, и в религиозно, и в социално, и в политическо, и в духовно изражение, и с децата, и с семействата, и с политиката, и с всичко, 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 и с роднините. Всичко ви е казано, скъпи мои. Просто обяснени са ви време, пространството, координатите, трети спирали. Обяснено ви е всичко, скачените съдове, третия закон на физиката. Спрете да ми пречите да работя. Нека се обединим трите спирали в едно и да ги като не потоп, да ги измием малко по малко. Хайде, гледам, че и немския свят май няма пари да си плаща сметките. Иначе храната е хубава. Ями отпадъците. Май като и на пекинците. И на Тайван, и на Турция. Да. А ако се обединим всички, погледнете ни. До там ни докараха другите. Обясних ви и какво ще се случи и с България, и с Русия от тук нататък. Да се сеща Русия, да се сеща света, да се сеща Европа. Всичко съм го казал, има много още да говоря, но само ще повтарям.